Русия потвърди официално информацията на Техеран за трето нападение срещу атомната електроцентрала Бушехър. Според иранските власти, отговорността за ударите е на САЩ и Израел. В отговор на ескалацията, Москва вече е евакуирала стотици свои специалисти от обекта. Директорът на Росатом, Алексей Лихачов, съобщи, че снаряд е експлодирал в непосредствена близост до помпената станция, която осигурява охлаждането на реактора. Лихачов подчерта, че подобни действия представляват пряка заплаха за ядрената безопасност. Към момента над 400 руски експерти са напуснали района, като на място остава само минимален състав, необходим за поддръжка на основните съоръжения. Иран определи атаките като грубо нарушение на международното право и предупреди, че те застрашават сигурността в целия регион. От Международната агенция за атомна енергия потвърдиха, че следят ситуацията. Данните на Техеран сочат, че самият реактор не е засегнат и не е регистрирано повишение на радиационния фон. Въпреки това, генералният директор на Агенцията за атомна енергия Рафаел Гроси напомни, че всяко увреждане на критичната инфраструктура на централата може да доведе до тежък радиологичен инцидент.